Ще си говорим за процесите, които доведоха до поредното тежко посегателство срещу важна персона в САЩ с архитект Владо Вълков. Здравейте! Здравейте! Сега всички очакват да си говорим за строителство, за градежи, обаче съм ви поканила, защото вие дълги години сте живяли в Съединените американски щати и сте наблюдавали процесите. Хайде сега кажете ми, предният ми гост, Михаил Кръстев, нарече Доналд Тръмп лидер с харизма. Заради поведението му, което той демонстрира след опита за покушение. Какво виждате там? Повече самообладание или повече пиар? Първо, ако ми позволите, да се върна към предишния ви гост, понеже съм роден и отрасъл в Пловдив и си спомням, тогава съм бил може би 12 годишен, си спомням бомбата на Централна гара Пловдив. Това остави големи спомени в мене. Играехме в задния двор, ритахме топка и изведнъж се чу един силен тътен, понеже живее недалеко от Централна гара в Пловдив. Да, аз там в Пловдив съм роден и отрасъл и живеех недалече от Централна гара Пловдив и такъв тътен не бях чул до тогава. Разбрах се, какво се е случило? Бил съм около 12 годишен, бяха заложили бомба в ковче за буклук и целият район така оттекна. Няма да го забравя това. И беше нещо като в военновременни филми, такъв тътен до тогава не бях чул. И това остана завинаги в моето съзнание. Въпросът е, че не разбрах това в каква връзка е с разговора за Ахмед Доган или с това, което се е случило, защото и към двете можем да направим препратка. Хайде сега кажете ми за Доналд Тръмп. Безспорно, той има и своите негативни страни, но можете ли вие да го наречете лидер с харизма заради юмрука, който вдигна и посланието, което даде минутка, може би, след като беше оцелен в ухото? Абсолютно. Това беше много силен жест на смел човек с... дори да го разглеждат от страна на шоумен и на шоу, това беше наистина голям жест, който според мен е и самообладание. Според мен това реши изборите в щатите и просто сега и това обезмисля всъщност всяко движение от страна на демократите за смяна на Байден. Тоест безмислено е да сменят Байден вече, точно защото така, който иде при това, което се случи, трудно би пробил. Тръмп просто води с много обиколки напред вече и отиде толкова напред, че няма техническо време за... Анализатори казват, че на 90-95% му е вързана победата. И вие ли така мислите? Ще видим, да. Доста голям процент, да. Да, разбира се. Имах шанса да се запозная лично с него. Работих по негов проект в Ранчо Палос Вердес. Той има голф клуб в Южна Калифорния. И в фирмата, в която работех тогава, като Project Architect, работих по такива еднофамилни къщи. И тогава ми направи впечатление много енергичен и активен човек. Той провеждаше много интересно срещите си, като шахмат на много дъски. Едновременно в ресторант, но никога не съм го видял да близва алкохол. По време на обеди, работни обеди и срещи. Много активен, много енергичен. Едновременно провеждаше по 4-5 срещи на 4-5 различни маси. Това свързано ли е с различен тип разговори, които Да, това са абсолютно различни 5 срещи. На различни писти. На различни писти, едновременно, паралелно действа така нареченото мултитаскинг на английски, едновременно тъче на няколко стана, идва на вашата маса, разговаряте, задава някои точки, после ние го обмисляме с моя шеф, после се връща. Как ви се навиня? Енергичен, комуникативен при всички случаи? Много комуникативен, да. И аз даже за предишната кампания преди около 4 години бях направил на малко дарение. И от тогава почти всеки ден получавам поне по 2-3 имейла от неговия екип, разбира се, от неговото семейство. Те информираха ли ви сега за случилото се? Да, буквално 1-2 часа след случилото се. В същия ден имах там ден, тук нощ, имах 2 имейла и това е начин как се работи в щатите.
Тоест, за толкова години те не са престанали да комуникират с вас? Да, който съм съвсем с малко дарение, аз съм един от хилядите, може би. Милионите? Милионите, да. И обаче те продължават да комуникират, продължават да държат, да са в контакт с техните последователи и такава една тясна връзка, която е много важна в политиката. Има един много важен въпрос. Какво се случва в едно общество, за да стигне до това, един член на това общество да насочи оръжие и куршум директно в главата на предстоящия евентуално президент? Това значи, че обществото е крайно разделено. И това беше крайна форма на това разделение. Тоест, ние виждаме върха на процесите, които се случват. Отдавна се вижда, може да се забележи, че обществото в щатите като олива вода. Това са различни общности, които не говорят, не комуникират. Те не могат да се смесят изобщо. Точно колкото и да се джуркат, те си остават разделени. На каква основа е това разделение? Трябва да го разгледаме в общия контекст на постглобализма, понеже глобалистите все още не са разбрали, че вече живеем в един нов модел на много полярен свят и на постглобализъм. Изобщо в България, ако мога да отворя една скоба, има две големи групи от хора, които едните още не са разбрали, че Третата световна война или Студената война, аз така наричам, Студената война не е свършила. Платили сме си репарации, 3 милиона са напуснали тази държава. А другите още не са разбрали, че светът не е еднополюсен, че той е многополюсен. Изобщо, може би, хубавите дни на глобализма бяха през 90-те години, когато светът беше еднополюсен. Само, че сега нямаме такава картина и няма и да има. Но в крайна сметка, нека пак да кажем, първо, от кога забелязахте такова разделение? За колко време се разви и се задълбочи? Много знаково беше... И в какви аспекти го виждате това разделение? Много знаково беше събарянето на колите близнаци на 11 септември 2001 година. От тогава много ясно започнаха да се открояват едни процеси на упадък, и социален, и политически, и икономически. От тогава още взето и културен. От тогава още взето не сме Холивуд и защо американската машина не е произвела хубав филм или хубава музика, или всичко е рап, някакъв арт. В икономически план са повече, наблюдаваме схеми, банкови фалити, борсови манипулации, машинации. Изобщо, пак, ако се върна на постглобализма, преминаваме от... Тогава се мислеше, че сме в една икономика на услугите, че още взето и се надуваха и мотни, и други балони, финансови схеми. Сега се забелязва едно връщане към реалната икономика, към производство, към реални материали, алуминия, литий. Изобщо се... Връщаме се назад към времето, в което се виждаше нещо продуктивно. Реален продукт, че се произвежда реален продукт. И пак е този конфликт между глобалното и локалното, местното, по-традиционното, неолиберализма и... Абсолютно намирам идентичност с разказа, който чувам от вас, с това, което се случва тук на практика. И понеже вие знаете там какво е било и тук какво е било, виждате ли общо? Разбира се, ние живеем в един общ свят и нашите неолиберали много бързо копират, особено в тази дигитална ера, в която живеем, и в интернет общество, много бързо копират тези порочни практики от американските неолиберали. Значи, постепенно ли започна разединяването на обществото или се случи много бързо, казвате, след като бяха съборени колите? Как го усетихте вие?
Постепенно, отне време, но в нашата забързана, много динамична ера, дигитална пак, нали да кажа, все пак тези процеси текат много по-бързо и по-динамично. Кои ви се струват по-толерантни? Неолибералите или другата? Каквото виждаме нали, от действията, особено последния месец-два и при атентата на словашкия премиер Фицо и сега при Тръмп и при други случаи, определено неолибералите са много по-агресивни. Само тяхното мнение е важно и се зачита миродавно. И защо Обаче ни обясняват точно обратното, че те са демократите, че те са тези, които приемат различията. Точно така, но това двуличие, да. Но това двуличие в техните всъщност действия се забелязва. Нали, те говорят за политкоректност и с клишета, но в същото време те използват Фейсбук като оръжие, например, или социалните медии. Много са кресливи. И тук неолибералите са така, много кресливи. Да, много кресливи и те го използват като оръжие и защо това е един такъв балон, една затворена система, където само между тези, които те одобряват и те харесват. И всички останали биват канцелирани. Има ли връщане назад? Ето, вие казвате, че традициите в икономически аспект забелязвате, че се възстановяват. Обаче като общество, като хомогенност, можем ли да погледнем един към друг, въпреки различията, да си подадем ръка, да има чуваемост, да се търсят пресечните точки или все по-обречени ще бъдем и ще виждаме все по-чести случаи като опита за убийството на Фицо, като опита за убийството на Доналд Тръмп. Това са крайни проявления на тези процеси, които особено последните 20-25 години станаха много се засилват и станаха много динамични. Добре казано, но аз поне не виждам. Бих искал така да стане, да се намери един баланс, да започнат поне да си комуникират двете общности, да си говорят, но това просто не го виждам. Може би, не знам, страшно е, но може би ще има някакъв голям катаклизъм, който ще намести пластовете. Ами аз като си мисля, вие в Щатите сте били, там сте видяли тези неща и хоп, идвате си тук и тук същите неща. Не си ли казвате къде да избяга човек, за да срещне малко нормалност? Така си казвам, да. На така Луната. Ли си казвате? На Луната. Добре. Ами, сигурно много хора си го казват това. Благодаря много за това участие. Това беше архитекта Владо Вълков. Така завършва днешната ни среща. До утре вечер, дами и господа.